Здравейте! Аз съм Джиман Пано или Кинг Абдо. Аз съм шефката! Да, тя е шефката. Аз съм втория. Аз съм шеф във втори. И днеска ще правим на къщата. Здрасти! Опа. О, майко. Трудно ли, мами? Шапан. Та се качва горе. Опа, опърках. Кой го е направил това така, бе? Кое? Е това. Що? То не трябва? Аз си казах, тя продължаваше. Еми, хора, една лоша и добра приятелка е направила лошо нещо. Чакай да слезна. О, Да видиш. Гледай нещо. Пази се оттам и гледай нещо. И снимай. И Ох. яха беше. Майко. Може да остане някъде телефон да снима? Не знам къде е. Не може. Се щупи. Какво каза тама? Снимате, Криси! Аз ще светна малко. Така. Снимаш дървото. Еми да. За какво? За да покажа какво. Да, Хубаво покажа е. какво е горе. Ето. Само не... Дръж, отгоре ще ми го подадеш. Хваща го отдолу е така телефон да не падне, че иначе... Долу. Тя се качи горе и ще ви покаже какво е там. Ето. Хваща го. Показвам. Чакай малко. Това е горе на горния етаж. Тук ся... Какво направи, ма? Таз, тук, ето. Защото Това е където седиш. седим, Общо лак взето, си аз правим. Общо взето, аз съм най-отдолу. За какво си тъжна? За всичко е тъжна. Това е той. Ай, да, и аз съм оператора тук и аз съм създател на канала. Тъй, че... да. Ето, това цялото го направихме с аз и моята приятелка Алекс. Гледайте, пазите се. Майко! Та ще и оттам отгоре изкочи и тук. Майко! Такова. Хора, това ще е някакво видео за правене неща. Не знам какво да го... Майко. Вече 4 минути, майко. Вижте колко... Между другото, тук е много готино. Здрасти. Хора, между другото... Чакайте. Хора, между другото, тук е много готино, защото тук когато вали листата запазват. Мисъл, въобще не вали тук. Напротив, вали понякога. Горе вали, тук долу не вали. Също вали ето тук сложиха някои неща и заваля и бяха намокрени. Коти! Ей, задница, ще ти кажа кога вали. Вчера. Много е готино горе като люка. Да. Сам не го приполучи, че е ужасно. What? Симон? Симона, виждаш ли ме през прозорец? Ела. Вие прозорец ли сте ли направили? Ето по прозорец. Браво на вас. Ето я. Другата ми приятелка Симонка. Симонке, качи се горе при мене. Айде, Първо на качвай се, първо. качвай се. Дай, само внимай да не се пребиеш като... Между другото трябва да направим... Ме друг изход. Симонке, покажи другият. Добре. Виж сега. Значи от тук се хващаш, стъпваш тук. Това е светлено. Ето, вижте. Ето я. И сме горе. Както? Аз отивам къщи. То вие... Снимай. Тя не снимай какво правим. Толкова много слънце. Ела, снимай. Аз съм на по-горния етаж. Тя е малко. На още взето третия. Така ли да разбират? Така ли да разбират хората? И да, по-скоро е това малко е като легло.
което не спим. Чакай, че това е. Не, ако някога може да спим, да, ама сега не може. Да. Между другото, Симона е на 10, аз скоро ще ставам на 10, тя е на 9. Да, тя е на 8. Не. Да. Даваш ли? Да се качи горе. Да се кача. Каза, че е за 3. Ама... Трима слаби ли? Ако успееш, чакай да й помогна да й покажа как да се качи. Симонки, ти ми показа. Симонки, върни се. Добре, аз ще покажа. Че може ти да... Не, тя каза, че си я показвала. Тя всичко сега ще налива, че... Какво ти усещането? Чакай, трябва да ти покажа. Ама ти нали си ми показала? Момичета, какви са ви усещанията? Хубави. Пази се. Всички да се пазят. Идвай. Така. Пази се, ма. Абе, аз съм оператор. Ами кога ти по пиратор? Оператор! Ами, Криси, гледай ме. Пащаше е така. Така. Тук горе. Така с двете ръце. Слагаш така. Така, като маймуна. Добре. Така. Пак като маймуна. И се горе. Готово. Сега да видим дали Кристина ще може. И на какво се очаква? Ще да кажеш. Да. Добре, така сега тук като маймуна ли каза? Не, тук слагаш крака, слагаш там крака и се вдигаш. Сега къде е? Тук е народни там. Тука, бе, тука. Алекс! Не запомни нищо тя. Тя нищо не запомни. Какво направи, бе? Аз съм там. Хвани се с двете ръце. С двете ръце там се хвани. Оле, всичко си забравя. Тук качо единия крак. Ей тоя, не тоя, не тоя. Ей тоя. Сега да не седне там. Не, така. Ей тоя крак, ей тоя, тук. Ама не мога, бе! Ами тогава слизай ти без това. Не мога всичко наведнъж. Абе, ще щупиш клона. Добре. След ще щупиш клона. Вижте, какво Ами е. то трябва да се дръпне! Дръпни се! Ами кажи му да се дръпне! Дръпни се, ще щупи клона. Опа! Не, няма да слизам долу. Айде, учи. Аз се отивам да... Не, тук няма да слизам. Щом, че го правим. Всеки ден. Няма вече да го правим. И ти няма. Какво? И... Аз съм оператор. Бе, и ти отивай да го правяш. Имам въпрос към вас. И хората, как ви е усещането там горе? Супер. Не, седни си. Не. Къде отива? Защо горе? Защо не горе? Ако искате... Алекс, покажи пак на зрителите горе какво е. Да. Симон слиза. Хора, пишете в коментарите да искате втора част. Всички сега ще кажат не. Чао, Симонки. Симонка си тръгва. О, супер! О, супер! Тъкмо няма да снимам никой. Сега какво ще... Аз качвам долу. Кой искаш? Не скачи. Чао. Майко. Къде отиваш? Криси! Криси, къде отиваш? Криси, къде отиваш? Къде отиваш, Криси? Стой тук, стой тук, стой. Стой, не! Къде учиш, ма? С нея ли учи, не? Няма я Кристо сега. Майко. Браво, и тя си е тръгнала. Тя като видя, че тръгна Кристо и тя се запъти. Нека майка си. Браво. Да отивам при Кристо. Желате да видим. Да, наистина. Хора, сега сме към горе да видим. Да, само ние тук сме.
Аз снимах. Измъкна толкова бързо. Кой знае? Не учи хата ми. Няма как толкова бързо се скачава. Да, наистина. Тук ли е Кресто? Тук е, да. И Симона ли? И Симона. Айде, излизайте. Това му... Очи, очи, на тебе не ти. Аз съм влизал там. Кой се? Да! Чука на тебе, никой не ти е позволил, стига. Аз тук ще да пусна. Да, не искаш. Ето я. Не, ядем се. Какво стана с Симона? Нещо. Излагай я. Да, излагам. Да, бе. Напротив, излагам, каза, че отиваш при майката, а дойде при Креси. Аз съм и честна приятелка. А на мен? Не. Мисля, че не си ми честна. Бе, Има ли котките? Имам 4 малки. Едно, две, три, 4. Ето. И ето 5 с майката. Ето. Аз снимах клипа, ама нямам YouTube канал. Ето. Къде е другото? Едно, горе и там отзад 3 и Ето. това 4. Добре, видяхме ги. И беше майката. Оф, как ме запие вода. Пиете са вода ли? Да. Ела. Добре ли си? Майко! Го направи, бе! Писта! Цялата се отцапа. Да, съм се омацала толкова много. Въобще се омацала. Да. Не мога да видя. Еми, Как свърши падна? клипа. Това беше безумба. Еми, чао. Чао! Чао. Чао!